Здравейте, приятели на родопската кухня на Мими. Днес ще ви приготвя козуначени кифлички. За козуначените кифли приготвила съм 4 яйца. Само единия жълтък отделих в една купа. Сега взимам яйцата в миксера. Приготвям една чашка, една чашка захар. Притеглям захарта, колко грама. Ще сложа още малко захар, чашка и половина. 250 грама е захарта, която ще използвам. Изсипвам и включвам миксера. След като се получи една пухкава смес, почвам да добавям следващите продукти. Половин чашка прясно мляко, половин чашка кисело. Приготвила съм и 15 грама суха мая. Можете да използвате и прясна мая. Включвам пак миксера. Отстранявам приставката. Сега слагам приставката за месене. И добавям брашно. Брашното, което приготвих, е 500 грама. През това време включвам и миксера. В началото ще сложа малко. Ако има нужда, ще сложа още брашно. Сега добавям една ампулка ваниля, ванилова есенция. Добавям и една есенция лимон, аромат на лимон. Слагам цялата ампулка и включвам миксера. Приготвих и 150 грама масло. Брашното ще ви кажа по-късничко. И включвам миксера. Включвам. Достатъчно е толкова. Отстранявам и приставката. Ако искате, можете да продължите още малко, да тупнете върху масата. И съм готова. Получи се едно страхотно тесто, мекичко. Можете да оставите в купата. Поръсвам малко брашънце и съм готова. Оставям да втасне, покривате с кърпа.
Включвам фурната да се затопли съвсем леко и оставям вътре в фурната да втасне тестото. Втасналото тесто взимам върху масата, разделям на 3 равни части. Приготвила съм 3 кутийки луко. Предварително ги нарязах и съм приготвила в една купа. Тези топки източвам с точилката. Източеното тесто изрязвам. На четвъртинка и после на по-манички парченца. Приготвила съм и това. Предварително сложих хартия за печене. Сега преценявате. Приготвила съм лукум с ягоди и с канела плюс орехи. Вече си преценявате. Слагам си парченце лукум и навивам. Подреждам в тавата. С едната тава съм готова. Сега оставям да втасне. Вече почти съм готова. Готова съм и с втората тава. Слагам, покривам отгоре и оставям в дъното на печката, за да втаснат козуначените кифли. Сега към жълтъка добавям съвсем малко прясно мляко. Разбърквам с четката. Включих фурната на 170 градуса и сега почвам да намазвам с жълтък. Готова съм. Сега ще поръсна и с захар.
Готови ли са и вашите козуначени кифлички? Моите да. Виждате колко вкусно изглежда. Мекички са. Нямам думи. Просто. Ето ги, да се зарадвам. Какви косотики имам. Мога така отблизо да видите колко са мекички. Меки и вкусни. И сега и трябва да опитам как се е получило. Да, и сега настъпи момента да опитам.